На 20 декември църквата почита паметта на свещеномъченик Игнатий Богоносец. Народът нарича празника Игнаш ден. Рожденото място на свети Игнатий е град Антиохия. Житието на светеца свидетелства, че той бил епископ там в продължение на 40 години. Знае се, че мъдро управлявал паството си без да жали труд и грижи. Усърдно проповядвал Божието Слово и мнозина довел до Христовото познание. Хората нарекли епископа Богоносец, защото той самият казвал, че носи в сърцето си Бога. Наричан бил още и мъж апостолски във всичко. Игнатий пръв въвел пеенето на божествените песни от два хора, наречено антифонно пеене. По-късно антифонното пеене било прието и от другите християнски църкви. Светецът е известен и с писаните си послания към различните църкви. Множество, помнишь, я утаяние трепещу.
Според благочестиво предание, Игнатий е онова дете, което Исус Христос посочил, докато апостолите спорили за първенство. Повикал го и го прегърнал, като казал: «Ако не се обърнете и не станете като деца, няма да влезете в Царството Небесно. Който се смири като това дете, той е по-голям в Царството Небесно. И който приема едно такова дете в мое име, мене приема». Добра среща, уважаеми зрители! Освен 20 декември, Светата църква е определила още един ден в чест на Свети Игнатий Богоносец. На 29 януари се възпоменава пренасенето на светите му мощи от Антиохия в Рим. Сега предстои да преминем от църковната към народната част на предаването. Моля, последвайте ни! Ако чуете млада година, нов ден, млад месец, полаз или полазов ден, да знаете, отнася се все за един и същи празник – Игнаш ден. Освен многото наименования, друго характерно за този празник е, че той се намира на много важна позиция в календара. От Игнаш ден в народния календар започват коледните празници. Трапезата е изцяло постна. Празникът се свързва с зимното слънцестоене и се смята за началото на новата година. Тръгнала е малка мама за студена бистра вода. Тръгнала е малка мама за студена бистра вода. Аергеним после следи, после следи вярно моли. Аергеним после следи, после следи вярно моли. Стой, почакай, малка моме, кау имам за правене. Стой, почакай, малка моме, кау имам за правене. Ще ти кажа една дума, една дума, вярна дума. Ще ти кажа една дума, една дума, вярна дума. Мрак падало, месечинка рок извила. Мракнало са, мрак падало, месечинка рок извила. Днес празникът, за който говорим в Да сме живи, да сме здрави, е Игнаш ден. Най-известният обичай, изпълняван на този ден, е така нареченото полазване. Обичаят не представлява нищо друго, освен ходене по комшулък. Ходи се на гости у съседите. Но на Игнаш ден това гости носи по-дълбок смисъл. Следи се зорко кой пръв ще влезе в къщата него ден. По това какъв е човекът, беден или богат, добър или лош, се гадае каква ще бъде следващата година. В различните региони на страната полазването е съпроводено и с други, много интересни вярвания и ритуали. Затова много ми се иска да получим едно конкретно полазване в конкретно българско село. Нека видим как правят полазване в балканското село Гостилица. Осо, кажи се, баки. Днеска е Игнаш ден. Може да влезе някой човек у нас.
да не дойде полезник. Трябва да се подготвим. Я да идеш да вземеш тагаря, да сложиш вътре слама, че ако дойде някой, да има къде да седне, да мъти там. Добре. Айде. Добре сте, Ваги, отивам. Отивай. Да му съм се подготвил. Съм бил готов, Степанке. Господи се Исусе Христосе, моля ти се, надари ме! Не да изпускам, напълни дума ми с животен. Колкото са звездите на небето, толкова да бъда животен те в къщи. Айденца, яденца. Дай Боже. Зайченца. Да, Бо. Да. Конченца, повиха има и магаренца, не пречим, не дай забрави Исусе Христове море. Пущай по-често дъждец, да намокне и чубика царевицата и пшеницата да се рози много на войниги. Дядо, който да ги храни и да растат на воля. Остави сега тагаря и там. Кой? Някой чука. Сигурно е някой болен. Ей! Аз ще погледна през прозорета. Ей! И ако е добър човек, ще му отворя. Ако не, няма да го отворя. Ще го отпратя да се отива. Аз ги познавам всички. Чакай се. Чакай, Стефанки, знаеш ли какво ще ти кажа? В нашото село Гостилица лоши хора нема. Добре. Добър ще бъде. Чакай да погледна. Пусни го! Ще му отворя, добър човек е отлезда. Отворя, отворя му. Нека да ладе. Ух, доброто! Добро. Абай, Кошо, виждал ли си такъв наш през декември, ба? Ще му отдай, ба? Ей, чакай, бе! Ти знаеш ли днес какво е? Вторник ли, какво е? Вторник, ама е генажден. И който пръв влезе в къщата, от него ще зависи през цялата година, дали ще има благополучие, плодородие и здраве за къщата. И какво ще... Ето бърли се по-ядна. Един път полезен. Дите така, ряди, диша мъка. Като си добър, сядай да мъташ. Я да видим. И запител сам. Айде в тъс къща. Да се измътят пиленца. Колко от квачката на небето ги събрала, толкова пиленца да има. Да се измътят пуйченца. Чипатенца. И юрдички му да се измътят. Так и ти като искаш да близниш, близните, ако можеш. Ти знаеш да превариш. А сега не приказки. Дор ги измътих. Ами ако се ги измътил, искам сега да те почерпя. Дано да е на добре, да се добър по-едне. Байко жо, от обалата ракица ще дадеш, бе? Я чакай да се съпляка, то не ще ойде до нивата, като и таква с работа, так? Ох! Айде, сядай! Айде! Ох! И чурбажи, те са живи и здраве! Дай Боже! Толкова готово на лято, а? Готово. Ам че най-здраве, майко, шо? Айде, берикет. Голям берикет в къщата. Дай Боже. Пак до година пак ще дода. Ако се измътят. Ще се измътят, как няма се измътят? Добро пущината. Пак си я сварил катората. До година още по-много я свариш и да не я да има берикет. Дай Боже, да има всичко. Яш, и млън се направила. Да. Абе, работлива булка, рано ушатала. Ах!
Надявам се, че ви беше забавно да видите как се изпълнява обичаят полазване в село Гостилица. Като допълнение към видяното, ще ви разкажа за един много стар обред, свързан с Игнажден. Някога мома, която е нетърпелива да разбере за кой момък ще се омъжи, то и в днешно време ги има, отивала на дръвника, сядала на него и се посипвала сечемик, като наричала: който ми е на късмет, да дойде нощес да се женим заедно. После ставала и вземала в едната си ръка трески, а в другата ечемик и влизала в къщата. Треските оставила до огнището, а ечемикът оставила под възглавницата си. Който сънува през нощта, за него ще се омъжи. Аз не мога да кажа със сигурност дали този ритуал върши работа, но момите нека да опитат. Бъдете луди млади!
Днес вече уточних, че Игнаш ден се свързва с зимното слънцестояне. Това прави денят много подходящ за изпълняването на различни гадателски практики. Но с това не се изчерпва съдържанието на празника. Игнаш ден се свързва и с много забрани. Започвам да изреждам. На Игнаш ден не бива да се изнася нищо от къщата. Най-вече огън, жар или сол, за да не излезе берекетът. Не се иска и не се дава нищо назаем. Не се става от трапезата по време на ядене, защото кокошките няма да мътят. Не се шие и плете, за да не се заплитат червата на кокошките и да снасят. Не се вари боб, за да не бие градушка. Не се пере, за да не налети болест. Не е добре, ако се зачене дете на Игнаш ден, защото ще се роди с недъг. Бременните и младите не трябва да работят, за да родят лесно. Не се местят кошери, иначе пчелите ще бягат. Мъжете не впрягат добитъка, за да е здрав и пъргав през цялата година. Останах без дъх от забрани, но това са традициите. Добре е да ги познаваме, но още по-добре е и да ги изпълняваме. За месец декември загадката е гатанка. Като жокер бих добавила, че е много подходяща за края на годината. Чуйте я! Крила няма, а лети. Що е то? Отговорите ви на загадката за месец декември очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването da-sme-živi-zdravi@abv.bg. Срок за отговор имате до края на януари 2015 година. До тук, в Да сме живи, да сме здрави, разгледахме гадателните практики и забраните, свързани с Игнаш ден. Но имам още какво да ви разкажа. Време е да стане дума и за така наречената народна метеорология. Някога е битувало вярването, че ако на Игнаш ден времето е облачно или вали сняг, реколтата ще е добра и в кошерите ще има изобилие. Времето през следващите 12 дни на месеца от 20 до 31 декември показва времето през 12-те месеца на идващата година. 20 декември определя какво ще е времето през януари. Така че, знаейки това, можете да проследите и за следващите дни. Слънчице мило, мамино, Bašni dvori široki.
на Игнажден да се стягат игнатовци. Техен ред е да почерпят. Името Игнат има латински произход и означава огнен. Днес завършваме с музикален поздрав към вас, уважаеми именици. Следващото издание на Да сме живи, да сме здрави очаквайте на 24 и 25 декември, когато събъдни вечер и Коледа. До тогава!